Началникът на Висшето военноморско училище във Варна, капитан първи ранг, професор доктор на науките Боян Медникаров участва в официалната среща на изпълнителния борд на Международната асоциация на морските университети. Тя се проведе на 15 и 16 април тази година, а домакин на срещата е бил Австралийския морски колеж. Сега капитан Медникаров е в нашето студио, за да ни разкаже темите, които са били обсъждани на тази среща и какво е значението и за Висшето военноморско училище във Варна. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Усмихнат сте, явно са били позитивни нещата, които са коментирани на тази среща. Да, участието на нашето училище в Международната асоциация на морските университети е едно от най-сериозните доказателства за изключително високият авторитет на училището. До толкова, доколкото нашето училище е един от основателите на тази асоциация и вече повече от 17 години работи в нея, ние намираме чрез това наше участие възможност да участваме и да създаваме активно новите учебни програми в морското образование, да развиваме подходяща научно-изследователска дейност. Но като че ли най-важното това е, че имаме прекрасни контакти с нашите колеги от различните морски университети от целия свят. Какви бяха темите, които на които беше акцентирано на тази среща? Нашата организация, Международната асоциация на морските университети, измина доста дълъг път. В наши дни тя вече включва в състава си повече от 58 члена, 56 университета, Международният морски университет, Световният морски университет, който е структура на АЙМО, на Международната морска организация, и основният спонсор Nippon Foundation. Това е неправителствена организация от Япония, която подпомага дейността на асоциацията. И дойде време да се потърсят новите пътища за развитие на нашата организация. Основните проблеми, по които ние работихме, е визията за следващите 10 години. Как да изглежда нашата организация през следващите 10 години, как да се променя политиката на организацията, какви да бъдат нейните усилия за това тя да бъде един по-сериозен глас на световното морско образование сред професионалната общност и какви да бъдат пътищата за нейното развитие и нарастване. Достигнахте ли до отговори на тези въпроси? Да, минахме през една много интересна дискусия. Тя ще бъде финализирана по време на Генералната асамблея на организацията, която отново ще бъде в Австралия през месец октомври тази година. И нашата амбиция е да приемем един стратегически план за развитие на организацията в следващия 10 годишен период. Плюс това, много сериозна друга амбиция е да превърнем нашата организация в активен участник в работата на Международната морска организация, за да може по-ясно и по-добре да се чуват нашите предложения, нашите идеи, свързани с развитието на морското образование, изискванията към него, неговите перспективи и прочее. Това да разбирам ли, че означава, че ще има така едно унифициране на образованието, когато говорим за морско образование в тези университети, част от мрежата? Аз не бих казал, че става дума за унифициране, а по-скоро за генериране на един добър, висок стандарт за провеждане на морско образование. Това е и нашата основна цел. Ние, между другото, сме членове на два от ключовите подкомитети на организацията. Първият, това е политическият комитет или комитета за стратегическо развитие и номинации. А вторият подкомитет, в който ние участваме, това е комитетът, свързан с академичните програми и научните проекти. И всъщност основна функция на този втори подкомитет е да създаде този добър общ стандарт на морско образование, да обменя идеи, да обменя добри практики. На базата на този обмен училищата, морските университети да организират своята учебна работа по един над средният световен стандарт. Не е ли и сега такова нивото на Висшето военноморско училище? Аз мисля, че
именно благодарение на нашето участие в Международната морска организация, в Международната асоциация на морските университети, ние като че ли имаме такова ниво на обучение. И това не са само голи декларации. Факт е, че през месец март нашето училище премина през един изключително сериозен одит от Европейската агенция по морска безопасност. Бяха проверени най-различни аспекти на нашата дейност и това, което вдъхва удовлетворение, е факта, че поради в най-важните наши аспекти на дейност, визирам организация на учебен процес, съдържание на учебни програми, учебно-материална база, аудиторите от ЕМСА не успяха да открият никакви проблеми. Тоест всичко е над средноевропейското ниво. Това е много важно, наистина, не само за Висшето военноморско училище, поради факта, че сега в България от известно време говорим много за образователна реформа. Търсят се начини да се усъвършенства висшето образование, но при вас сякаш няма нужда от такива преструктурирания. Не бих казал, че при нас нещата са идеални. Като всяка една система, тя трябва непрекъснато, нашето училище също така трябва да бъде непрекъснато усъвършенствано. Факт е, че през последните 2 години ние направихме много сериозни стъпки в промяна на нашата система на обучение. Стъпки свързани с усъвършенстване на нашите учебни планове, изпълнение на последните изисквания към морското образование, които бяха генерирани в промените в нашата основна конвенция STCW след 2010 година, след конференцията в Манила. И разбира се, бяхме принудени много сериозно да обновим и нашата учебно-материална база, разширявайки нашите симулатори, създавайки нови лаборатории, които да удовлетворят новите изисквания, които се предявяват към нас. Имате ли наблюдения как е организиран този процес в другите висши училища? Визирайки другите морски университети, имам добри наблюдения от нашите колеги и приятели от Морският университет в Констанца, Военноморската академия в Констанца, Морският университет и Военноморската академия на Република Полша в Гдиня, университети от Украйна, от Руската федерация, от Република Турция, също така нашите колеги от Австралия, от Канада. Аз мога уверено да кажа, че ние не отстъпваме на тяхната организация и на техните възможности. Като факт, като тук интересното е, че нашата дейност в общи линии се осъществява с доста по-малко ресурси, отколкото разполагат нашите приятели и колеги. А има ли нещо, което ви се иска да вземете от някои от вашите колеги, така и да приложите в Висшето военноморско училище във Варна? Разбира се, има много добри практики, които трябва да намерят своето приложение. Като че ли най-голямото предизвикателство сега пред нас, това е да успеем да съчетаем научно-изследователската и развойна дейност с реалният учебен процес. Нещо, което ние считаме, че все още не е развито в желаната от нас степен в нашето училище. Какво се случва с кандидат-студентската кампания? Кандидат-студентската кампания на практика завършва във Висшето военноморско училище. Ние проведохме 2 тура на предварителен прием и като цяло основната маса от местата са запълнени. Разбира се, все още има някакви допълнителни бройки. Разбира се, тук нещата ще зависят много от това дали младите хора, които избраха нашето училище през зимата, които се записаха, ще потвърдят своето желание и ще дойдат със своите дипломи в училището. Така че аз мисля, че все пак и за тези, които сега тепърва започват да кандидатстват, ще има определени позиции за обучение в училището. Сега нашият основен акцент е върху това да подберем достатъчно качествени млади хора за обучение като курсанти в училището. Ние проведахме в събота един от предварителен изпит по математика в тази връзка и аз се надявам, че училището през тази година няма да има проблеми със своя прием. Подготвяте ли се за регатата Tall Ships? Ще участвате ли по някакъв начин в нея? Да, много от нашите възпитаници ще бъдат част от регатата Tall Ships. Ние имаме
представители на борда на Royal Helena, наши офицери, курсанти и студенти са включени в различни форми от организацията на регатата. Те ще участват в спортните състезания, ще изпълняват функции на офицери за свръзка, ще участваме и в парада на участниците в регатата. Имаме преки ангажименти с домакинстването на някои от наши колеги. Визирам ветрохода Мирча на Военноморската академия на Република Румъния, учебният кораб на Военноморския флот на Перу и ветрохода Мир на Санкт-Петербургската морска академия. Вълнуват се, предполагам, всички офицери, курсанти, че ще участват в такова събитие. Да, това е уникален празник за морска България. Не всяка година има такова събиране на ветроходи. Ветроходното плаване е най-романтичната част от морската професия. Трябваше ли да преминат някаква по-специална подготовка? Всички обучаеми, които ще бъдат на борда на корабите, преминаха през сертификация като морски лица, съгласно изискванията на Морската конвенция и през начална подготовка за работа на ветроходен кораб, тъй като това си има известни рискове и известни предизвикателства и те трябваше да ги преодолят. Благодаря ви, капитан Медникаров, за този разговор. Пожелавам нещата да се случват така, както ви се иска и в правилната посока. И ще се виждаме отново с вас, защото е важно за нашата телевизия и за цялата морска общественост във Варна да са наясно какво се случва с Висшето военноморско училище. Пожелавам ви успешна работа. Благодаря ви за вниманието към морско училище и към нашата морска професия.